Охо, ехе, охо, ехе, охо, ехе, охо, ехе, охо, ехе, охо, ехе. А я сяда ви разтопя палатката, шока е на мах. Максимално бой, но тегло в матката. Много се навирам в шахтата, заеби да се нервирам. Окисляваме ги по 12, никога по-малко. Що направих тъй, що твои? Тежко ми е сутрин рано. Трябва, момче, да повярваш какви владения ги има само. Издокарваш се пешен и се връщаш дръжно. Съм шипана с смола забор или поне ръцете лепнат постоянно по пиенето. 15 къщи в огън, топлеси ръцете с пълко. С едно око се промъквам в снега, кецовете скърцат. Фърлям диванета високо, канарчетата ми чурникът. Приемам го като уважение. Слънцето пече, за да ми расте. Контракомерс ся вършей. Меден рудник пълен с злодей. Пей ми кака пей, лошо копеле съм брей. Гледай го тоя гей, събира руд, нищо чудно, че долара се покачва. Се давате газа на гарата, какви приоритети, само цъфнати куплети. Фърлям тухли по карети, каляски, чакат към шици. Самеца мои да има и пазици, ма мои и да има и стотици. Банки с кръв, шампиона ще са вестни да отнася пръв. Знам, че си обичате хобито, да си ударите 12, докато цай се наблюдава. Хем стар, хем малолетен, без пари само напити си типи. Люшкаш на стола, щот матрака става вертикален. Усъмнях съм, но има и още нещо. Докато тичаш по поляната, има пикник в буквалния смисъл. Не мога да оцеля тоалетната, тогава ще оцеля ретината. Всичко за... Всичко забуксува, май ще трябва 20 дилъра на бира да отсъстват. И с камионите в блока, като шия 10 и полето с кадрилогамата показа права черта, тире смърт. Червени ябълки от дългия път, чака в страшен съд. Тони транспортьора и ден си гласа са в купето ти. Тони транспортьора и ден си гласа са в купето ти. В куплето ти. Охо, ехе, охо, ехе, охо, охо, ехе, ехе, охо, ехе, ехе, охо, ехе, охо, ехе, охо, ехе, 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 ехе. Много поздрави на всички вертикални и на газ, моето момче. Много поздрави на чай, как се кажеш, много поздрави на Емал Труси, много поздрави на дебелата курва с червената коса, дето си помисли, че може на Лазо Сайнс. Съпровез да на Лазо ще оставаш без пазва, братче. Готови ли сте за до 2, Готови ли сте за 1-2, урод, проверка урода.